Така, Емо кара Скот, влиза в реката Дуба от две. От чорапки да се намокрим на устите. Ме направо без чорапи, бе. То асфалт е кипел на куча, бе. А, така парат почките. Ама умник! Хайде, къпам се. Тъпо дете. О, аз ли? Не, бавам се, бе, бавам. Ще ти да влезеш? Не, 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 не. Не, че аз влезем ли, нема извъквам. Водичка. Я! Когато най-му може да би лайк. Много опасно така. Я си дай пътъците да влеза с тях. Ана, не! Кои пътъци, бе? Карлоци пътъци. Не ли ще стъпим? Ай, снимаш ли? Снимам. Не си спирам. Не съм. Те е така, хоп. Хоп. Не бе, има кама някъде. Хоп и влизаш. Седи, ай са, снимаш ли? Снимам те. Вие снимаш под земята. Така. А, но ме е жега, верно ще влезе. Ти тук ама е пулово. Там няколко сантиметра на там. Пулково ми се види. Ето пулово. Та река. Айде! А, много хладно. Искаш ли Скот направо ти дам да плуваш малко вътре с него? Него е там и той иска. Майко, не е нормално. Я! Вердават дереда да те мърва. А, май да мръзна, към и баджак. О, мали. Лето 2021. О, така се стоплим. Много студено, викаш. Яша, бейби, дай. Само някакъв такъв търдава терета се, терета се. То само да го пуснеш, чуеш ли ме? Майде малко по-далече от мене с тия гащи. На такото. Оре да се чуят. Ма това после колко ще се занимаваш да го кътваш? О, какво много жега, бе? Не. Там е студена, така е жега, напру. Напру? Напру? Ух, мамата си е ба. Снимаш ли ме? Снимам те! Бе. На пекане у Монтана. Да, вода минус 5 градуса, навънка... 50 градуса. Добре, трябва се метнем на това. Ама много студено, че гледайте краката ми да не знаят на бег за една минута. Абе, а виж там какво има, там има някаква монетка. Къде? Ей, е, там. Там има някаква монетка. Къде я? Ей, е, едно жълтичко, не го ли видиш къде се търчи? Жълтичко. Е, даже на камера се виждате, това е там. Да, точно под пръста ми. Ей, го е, бе, жълтичкото! Е, аз зумни на камерата. Ело, но и те това. Ей, Йорта го вижда, ти не го виждаш. Ще го взимаш ли? Емо се накара на Скот, търси жълтици.
в река Огоста. Той ще забогатее резко. Той ще забогатее. Не бе. Камиченце. Камиченце. Значи, еквализер, маченце, камиченце. Не правя, не буду. Да, я ще настинем, ако се му. Айде, ти си лудия емо. Лудия емо с кота. Митко, студено навънка, гледам на пълно, не знам какво става. Айде, излизам, че това ми замръзнае. Замръзнае ли ги стишачите? Бахо, о. Ненормалник. Ненормалник с кот. Сега на скота не ме слушам. Емо е маймуна. Той пад... Уй, че паднем. Уй. Уй. Уу. Снимаш ли мен? Снимам те. Вече 6 минути. Много лига, бе. О, брат, топвам се цели. Там па е бати студа. Навън, каже га вътре студено. Кво става тука, викаш, а? Ча в гугут и една котка. Там има някакво вирче. Демек? Демек е по-дълбок. А. Вирче или баирче? Вирче, бе. А. Те ти баирче. Влизаш ли, бейце? Мога да влезем, като те гледам къв си ненормалник. Ще влезеш? Мога. Ай. Свали си обущата и влези. Че и малко. О, я се топнем целия и излазам да изсем. Че и че го премислям. Чакай се. Студено, бе! Е-е-е! Кво очакваш? Де, бе? Я пак метни вода! Те, това е да си русняк. Само ти липсва една водка у ръката и... Там. Бак! Бе, бацай, те тук са мет. Ще намокрим до пето, ще не стим. Ще намокриш тъшаците. Това е най-опасното, викаш. Виж се гора, кафе е нормален. Де, бе! О, намокри! Това е студено, бе! Брой 3, 2, 1 и влизам във. 3, 2, 1 ир! А, майко! Ева ти студава. Сега какво ще направиш? Сега се изпръскам. 3, 2, 1. Чай се изпръскам.
Ма умник! Не можа ли да пикаш у водата? Тъпо дете. Снимай ме как ти искаш. Снимам те. Говорен ли си? Не. Я не щем да гледам, що ще повърна. Не беше излева. След малко павли. А па дай направо те сега докъде си заредил. Значи да намерим мястото, къде бе. А знаеш кой е най-тъпто, че тази вода има арсен у нея? Какво? По нищо. Какво ти ми стана? Нищо. От един път нищо. На десетия път мога да ти приуше. На десетия път, ако седиш по бая време. Или не знам. 11 минути, бе, човек. Това е повече от една минута, човек. Знаеш колко е студено бе. Айде, емо, муркай се. Наспираме лица и клипче, бе. Не, не, не. Давай, давай. Газ. Так ли? Да. Айде, последно емо. Последно и вече спираме. Да. Айде. А какво беше забавно да гледам как се гмуркаш? Аре бе! Прикъс себе си. Набираш тен. Без това съм изгорел на гъс отзаде. Гледай ми гъса. Не бе, мало он. Гледай ми гъса, вика. Бе, бе. Ай, топвам се, последно излизаме, да изсъхнем и да менем. Така, той влиза, гмур, сега ще се гмурне. Ма дай не се допи на хората, бе. Айде, брой, едно, две, три. Едно, две, три. А, студено. Айде! Бочко, студено! Айде, три, две, мали риба! Мали! Айде, бе! Рипа! Риба! Да, ма не задела! Ти заде пташачите! Ти мани майтап, те си ми трябват! За какво си ти? Това не е от тебе! А, па ти влиза! Ооо, това кипело! Ай, снимаш ли брой, брой 3, 2, 1? 3, 2, 1. Уи! Вали! Той умря! А! Клипът е бил спрян. Клипът е бил спрян. А сега е пуснат ли? Е, бавам се бе с няснато. Се спокойно. Бате, малко! Топчетата са ми станали на орехчета. Кой има студено бе? Тъпо дете. Какво тъпо дете? Не бе, не бе, не. Не. Така, как се чувствате, господин Емануил Никифоров след? Перфектно е. Че е, че тя се. Кво ме гледаш? Мко ти умна мене. Сега трябва ми изсъхнат гащите, е, гледай хора да ми видят гащите. Виж на такота на такия. Ход до... не, бе, да. Е бил. Да. Ну да. Ора, те искаш да ти гледа туя. Не, искам майка си да я гледа. Ма, колко гледания ще има това? Колко гледания ще има това? Я че и да топлим телефона в водата. Водоустойчив ли? Да. Да видим как ще... така е ми, ай, я го спирам вече.
Ми за страда и съхнем и си ходим и ще...